Здравейте! Аз съм Александър Кирилов с никнейм Кирилов и играя за отбора на Project Hostile. А причината за днешното видео е новия апдейт, който от Valve пуснаха за любимата ни игра Counter-Strike Global Offensive. По-специалното в този апдейт, което ме подтикна да направя това видео, е новият пистолет, който може да бъде използван вместо дългогодишния добре познат за нас Desert Eagle. Новият пистолет е под наименованието R8 Revolver. В това видео предстои да разгледаме разликите между двата пистолета, чиста статистика, кога, кой пистолет и защо е по-удачно да бъде използван и техника за стреляне с R8 револвера. Така, сега набързо ще ви кажа статистически как стоят нещата между двата пистолета. Desert Eagle е по-евтин с $150. Desert Eagle има по-голям брой муниции. И двата пистолета дават еднакви пари при убиване на враг. Desert Eagle прави по-малък демидж от R8 револвера. Fire rate на двата пистолета е еднакъв. Recoil контрола е много по-голям при револвера. Accuracy-то в дистанция, точността, да бъдем по-точни, е двойна в полза на R8 револвера. С Desert Eagle имате малко по-голяма мобилност, т.е. движение по картата, когато пистолетът е във вашата ръка. Penetration е в малко по-голяма полза на R8 револвера и силата на двете оръжия е по 200. Като цяло, лично за мен, новият пистолет R8 револвер е много по-добър от Desert Eagle, специално заради големия recoil контрол и armor penetration. Това са двете водещи неща, заради които аз лично бих избирал този пистолет винаги от тук натам. Така, кога, кой пистолет и защо? Ами тук вече доста може да се поспори. Deagle си е скъпичък, а пък R8 револвера изобщо да не говорим. Той си е колкото почти едно SMG. Така че, когато използвате който и от двата да е пистолета, ви препоръчвам да имате армор. Например, ако е някакъв Force by Round. Като вече за предпочитане, както казах, е R8 револвера, поради неговият Armor Penetration и Recoil Control. Accuracy-то като дистанция също е от много голяма значимост, защото, например, ако сте контртерористи, можете да вземете доста дефанзивна позиция и да изненадате пикващ противник с R8 револвера, който от далечна дистанция наистина се справя отлично по мои наблюдения. И сега това, което искам да ви покажа, е техниката за стреляне с R8 револвера. Значи, тази нощ си поиграх малко с него. Сега ще си вземем един револвер. Само да анпаузна играта, извинете. Така, анпаузна играта. И си купуваме револверчето. Така. По принцип, когато стреляте с револвер, ето, трябва да задържите. Не става просто с едно натискане, защото просто ще тръгне да дърпа спусъка. Трябва да задържите бутончето и ето, револвера стреля. Обаче има техника за по-бързо стреляне и тя се състои в това да задържите R клавиша или който ви е байнат за презареждане на вашето оръжие и след като го задържите, просто задържате и левия бутон на мишката и ето револвера стреля постоянно. Това е от много голямо значение, защото иначе изчакването между първия и втория изстрел лично за мен е големичко. Ето каква е разликата. Това е обикновеното стреляне, когато задържате левия бутон на мишката. А сега ще задържа клавиша за презареждане и след това ще задържа левия бутон на мишката, с който стрелям. И ето, куршумите са доста по-бързи. Сега ще опитаме пистолета от далечна дистанция. Така, се надяваме сега, че бота ще дойде на мид. Да. Ето, виждате от каква дистанция пистолетът се справя прекрасно.
Ами, общо взето, това беше от мен, Александър Кирилов. Ако имате някакви въпроси, можете да свържете с мен на Steam, ще бъде оставен в линка. По-скоро, извинете, грешка, линкът ще бъде оставен в описанието. Надявам се това видео да е било полезно на по-новите Counter-Strike Global Offensive играчи и до следващия път.